Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал. Очакваме ви всяка сряда с ново видео от нашите златни приказки. Твоят приятел Плаха. Котката гледа човека отгоре надолу, защото такава е природата й. Кучето гледа човека отдолу, защото така правят кучетата. А плахът гледа човека в очите, защото го смята за равен. Тук имаме един обикновен и един норвежки плъх. Първият е сив, другият е кафяв. Това са двата основни вида плъхове. Плъхът е голям колкото човешки крак. Трябва да признаем, че не е особено очарователен. Плъховете ядат това, с което се хранят и хората, а не паяци или други подобни неща. Обичаме и бекон, и омлети, и макарони с сирене, и сандвичи. Зъбите ни са остри и режещи и можем да прегризваме тръби, дървени врати и греди, че дори и стени и бетон. Едно от най-значимите хиндуистки божества Ганеш, което е с слонска глава, е избрало да язди плъх, а не кон. А една китайска легенда разказва, че оризът е даден на хората от един плъх. Така че човечеството трябва да е благодарно на плъховете, защото оризът е здравословна енергийна храна. От около 2000 години плъхът е първия зодиакален знак в китайската астрология. Много прочути личности са родени под знака на плъха. Китайският зодиакален знак на плъха е символ на късмет, благоденствие, интелигентност и приспособимост. Плъховете са бързи и издръжливи, атлетични и ловки. Макар че е трудно за вярване, можем да плуваме 3 дни без да спираме. Можем да се промушваме през места, където се минава много трудно. Ако главата ни минава през някоя дупка, и останалата част от тялото ще мине оттам безпроблемно. Освен това, можем да скачаме много високо. 1 метър е нищо работа за нас. Това е все едно човек да скочи на повече от 3 метра височина. Естествено, никой човек не може да го направи. А знаете ли колко потомци може да има една двойка плъхове за една година? До 15 000. Това е светът на плъховете. Многобройни са членовете на семейството на плъховете, жертвали живота си за науката през годините, за да се открият нови лекарства за множество болести, от които хората са страдали години наред. Плъховете и хората имат много общи неща, не само храната. Живеем при едни и същи условия, страдаме от едни и същи болести и остаряваме така, както остаряват хората. Но животът на плъховете е кратък. Ето защо резултатите от научните изследвания с плъхове се получават бързо. Времето необходимо за изследване на живота и здравето на плъха е много по-малко в сравнение с това при човека. И да, плъховете са били и в космоса, като са помогнали на човека да натрупа важни знания. Сега знаем какви са последствията за тялото от липсата на гравитация. Оставяте ни да живеем близо до вас и ние изяждаме остатъците от храната ви. Както виждате, плъховете са много ценни. Ето как прекарваме живота си с вас. Времето минава и животът се променя, но животът на плъховете остава тясно свързан с този на хората. И това няма да се промени никога. Винаги сме близо до вас. Векове наред плъховете са стигнали надалеч, следвайки хората. Винаги сме били до вас, в космоса или в морските дълбини, в дворци, колиби, в градове и села. Плъховете ще се приспособяват винаги с лекота. И в райони с много прах и мръсотия, както и на места, където цари ред. Ако ни познавахте, вероятно, бихте свикнали с нашето присъствие. Погледнете света под малко по-различен ъгъл. Най-верните ви приятели ще сме винаги ние,
ако пожелаете да е така. И не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката за известие.